Само аз. А обена не. Била съм хубава. Хубава, но грешна. Грях ли е да обичаш Господа? Така както си ни учил да обичаме тебе. Завинаги. До край. А този край можеше да бъде хубав, Господи, ако беше естествен. Но естествените неща са крехки, раними и твърде бързо се превръщат в противоестествени. Наказана. Наказана от боговете. Да. Наказана. Не наградена, не възнаградена, не възвисена. Родена за празник. Че какво друго от човека може да бъде по-празнично от красотата? Тя се ражда и не се нуждае от доказателства. Тя самата е доказателство. Защото не от плът, а от дъх. Дух. Дихание. Дишване. Дълбоко. Дълбоко. И колкото по-дълбоко, толкова по-високо. Чак там. На Олимп. За да и се радват боговете. Единствени те могат да я разберат. Защото имат в себе си. В онова божествено пространство. В което са ни заченали духовно. Усещам погледите им, мислите, похотливите им желания. Целуват ме, хапят ме, изгризват ме. Залепени за мен. Приковани в трагичната невъзможност да скрият това. Господи, как се приема това? Как се живее с това? Какво да сторя? Да играя и аз. Да си играя с тях. Добре. Добре, ще играя. Но тази игра увлича. Размива границите между добро и зло. Вярно и грешно. Издига ни над всичко и всички. Без дори да се замисляме. Аз също. Ай, заради кого да се замислям? Заради тях. Заради другите, които крадат сладки мигове от мен, без да дават нищо замяна.
онзи, на когото ме дадоха, който получава от мен и от когото аз няма какво да получа. Или онзи, другият, единственият с когото мога да бъда щастлива, но се страхува, отлага. Господи, аз имам нужда от щастие сега. Не утре, не до година, а днес. Казват, че хората са изгубили пътя към звездите, но кой не отпомни и ги води натам. И днес, заради нея отивам дори на бесил. Хората изгубиха красотата. Тя е светлината в тъмното на човешкия морал. Защо? Защо напуснаха своя храм и изгубиха своя път? Не за да я видят, не за да й се радват, а за да я имат и да я притежават, да си я кътат. Когато душите са объркани и оплетени, те не искат, а просят щастие. Селото. Дори и в града, селото ражда бита, защото всеки носи селото в себе си, в кожения си мех, с преплетените черва. Ако можеше целият тоя мех да се разпори, ако можеше всичко да изтече в някоя дупка, ако можеше това да е последното земно нещо, което да се случи на човек, преди да повърне тоя нечовешки бит. Ей, писнало му е. Писнало му е на оня горе. Да ни гледа как си зашиваме дупките. Защото той мех никога не се разпорва до край. Той само се къса. Помалко. А мръсотията, която капе от него, тя засъхва по улиците ни. Залепо по галошите ни. Внасиме и изнасиме от домовете си. Децата ни се въргалят нея. Господи, кой върти тая мелница без почивка? Кой обърка хората на къде да се въртят? Завъртяли сме се като пумпали и пръскаме прясна мръсотия. Фреш! Пръс! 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 Твърде рано разбрах урока ти, Господи. На този свят имало свято и греховно. Красиво и грозно. Казват красивото при красиво. Грозното при грозно. Грозен съм бил. Такъв съм бил, накъв съм бил. Не съм заслужавал такава красота. Да нали ти, Господи, ни научи как да избираме? Ти ми даде правото на изборе. Аз избрах. Избрах нея. Моята обед. Хубаво беше. Хубаво беше. Тогава. Сега остана само желанието им да ме има. Не издържах. Да ме притежават. Подадох се. Ако не успеят, грешна съм аз. Забранения план. Не те. Искат да им. Присвоиха си правото да ме съдят. Само за себе си. Само за себе си. Не можеш. Не можеш да притежаваш природата. Само за себе си. Тя е на всички. Просто ние хората сме се отклонили от пътя й. Тя е на всички. Как може тази грозотия толкова кратко да вземе най-хубавото момиче, а обена да вземе? Абе, хубавата ябълка свинята я изяде. Абе, не беше взел ти, бе. Защо не я взе? Кой не е тичал подир нея? И ти ли не си? Обаче, като дойде време за женене, всички се теглиме назад. Е защо? Те я дадоха на куцара, колкото да е жена. Ожени мома, да не спи у дома. Нали така? Албена, защо ме отбягваш? Не любиш тази с куцара дойдеш при мен на моя чифлик да работите? Албена, защо ми се смееш? Не се смея, слушам те. Добре, вземи едно друго. Товари крусата и да вървим. Добре, ама куцар не ще. Куцар не ще. Ако ти искаш, и той ще поиска. Казах ти вече, куцар не иска.
Няма да дойда. Няма да дойда и да работя там. При тебе. Няма да работиш. Ще нареждаш. А куцар? Куцар ще работи. А ти при мене. Вкъщи. При тебе. Вкъщи. Какво ще кажат хората? Какво ще кажат хората? Тук има нещо. Някой ти пълни главата. И аз знам кой е. Албена. Какво правиш тук, Албена? Обяд ти нося. Обяд ти нося. Куцаре. А ти какво правиш ти? Бай, няма ме пращане далеч. Приконете. А скоро няма да се приберете това. Ти сега си тръгвай. Добре. Ей, сега да тръгвам. Тръгвай, Албена, и да те чуя, че си тръгваш. Тръгвам, куцаре. Тръгвам. Албена, ти не трябва да идваш тук, Албена. Не трябва. Ей! Какво си се заплеснал? Къде гледаш? Онази гора ли гледаш? Албена ли гледаш? А, не гледам, Албена, аз! Буденик сте за всички, обаче ние имат повече право. Бурежи в наше село. Не ми тъй! Да си пред буденик старец се казва, а да не може ни крива с брашно да се смениш. И за Великден да останеш без брашно! Каква е тая галя, бе? Другоселци! Какъв човек съм? Не знам какво може да направи. Страх ме. Нищо няма да направи. Друг е проблемът. Селото говори. Всички по тебе тичат. Всички тебе търсят. Какво има? Съдят те. Не те приемат. Какво съм направила всъщност? Разговаряш с този. Усмихваш се на онзи. Ами аз съм си такава. Весела. Поздравят ли ме, не мога да не поздравя и аз. Но те не спират да говорят. Говорят. Жените говорят, защото завиждат. Те искат да приличат на мене. Дявол си ти, Албена. Но трябва да се пазиш. И ако слушаш мен, нищо няма да ти се случи. Аз знам какво правя. Обен си, няголе. Хитър си. Внимавай. Никой не трябва да разбира. Абе, в една улица няма ли лед? Ти не остои! Колко земя запали! А! Защо? Как защо? Два дни сада как ви си тук? Ай, ни крива с брашно не мога да... Абе, в една улица няма ли лед? Ти не остои! Колко земя запали! А! Защо? Как защо? Два дни сада как ви си тук? Ай, ни крива с брашно не мога да се смея! Работа имам! Болно имам къщи! А има хора пият! Не е в кръчната и гайден свири. Срам! Срам за България! Пият, че и гайден свири. Да не е християни ли сме? Има ли Господ? Никой не трябва да разбира. Че какво има да се разбира? Аз имам нужда от щастие сега. Не утре. Не до година. Прост! Прост! Прост е той, куцар. Не искал да дойде. Ще поиска. Какво правиш тук? За твоето просим. За истината. Истината. Аз истината я знам. Моята истина. Аз ще дам моята, за да истината цяла. Цялата истина. Само они отгоре знае цялата истина. Тук никой не я знае. Никой не я иска. Ти искаш ли я? Искам я. Истината боли. Лъжата боли повече. Добър човек си, куцаре. Зърното на хората мелиш. Не заслужаваш това, което ти се случва. Това, което ми се случва. Че какво по-точно ми се случва. Албена, тя вече не е с теб. Снягла е. Лъжеш. Не лъжа. Лъжеш. Провери сам. Как? Всеки ден,
Някой те праща надалеч. При конете. Върни се по-рано. И виж със собствените си очи. Конете. Че какво общо има тук конете? Конете не са надалеч. Конете са близо до хората. Значи, ако един ден се прибера по-рано, и аз ще съм близо. Само, че близо до кого? Чакай, чакай! Албена бе! Мълчи, бе, човек, мълчи! Албена бе! Гълъбницата! Светия думи! Светая песен! Мълчи, бе, човек, бе! Както се гърчат змийки, тъй се гърчат ергените. Бих пяла. Бих пяла за те с Ергени, ако бях щастлива. Но не съм. Смея се през сълзи. Казват, не било хубаво човек да се смее така. Защо? Защото който много се смее, накрая плаче. Тъжно. Ти. Ти няма за какво да плачеш, Албена. Мислех. Мислех за куца. Откъде на къде пък за този? Не само за куцар, но и за него. Мъчно ми стана. Разкажи ми, Няволе. Разкажи ми за воденицата. Кажи ми какво ще правим тогава. Воденицата, Албена. И аз като баща си искам да съм на своя земя. И сам си господар. А ти, Албена, господарка. Господарка? Хубаво ще бъде тогава. Но как да живея сега? Куцар. Албена. Албена, какво правиш тук? Тръгвай веднага. Няма да си ида. Тръгвай веднага. Полудяли, какво правиш тук? Не съм луд аз. Тя е моя жена. Ще става това, което казвам аз, Албена. Тръгвай веднага. Съм твоя жена. Ще става това, което кажеш ти. Съм твоя жена. Ще става това, което кажеш ти. Змия! Да взема едно не викай! Забравяш къде си. Не искам никакви скандали в мелницата. Дърво щял да взима. Да не го взема аз. Ти що не си при конете? Върви! Конете. Какво са ви влезли на всички тия... тия коне в главата? Абе в той село има един дявол. Трябва да ви се струшат рогата. Абе едно време жена като срещаше вас, не смееше да го погледне в очите, а сега напелисала се. Да челисала се, гледа го в очите и се кили като ги видия. Не град, а кана ми ще пара по тебе. Просто. Просто е той, куцар. Да бях и аз толкова прост. Знаеш ли какво щях да направя? Щях да си кажа, ще се напия. Никой не може да ми заповядва. И колкото повече пия, толкова по-прост ще ставам. Така ме е яд, че в усата на змия да плюя ще отровя. Кой каквото ще да казва. Албена... Албена си е хубава. Винаги е била. Преди и сега. Какво? Какво искате от мен? Да кажа, че я мразя. Как? Как като не я мразя? И за какво да я мразя? Че е хубава. И хубава си е, Албена. Виновни... Виновни сме ние. Другите. Дето искаме, без да питаме дали тя иска или не иска. Ей, момчета, не става. Не става така. Така да ме срами. Пред цялото село на честа ми да посегне, ще го убия. А нея... нож. Нож ми трябва. Не, куцаре. Не нож. Тях... Господ и селото ще ги съди. Куцаре, хората си чакат брашното. Занеси им чувалите, а после при конете. Чуваш ли ме? Занеси им чувалите, а после при конете. Няма. Какво? А какво ще правиш тогава? Казах ти да занесеш чувалите. После те пращам при конете. Аз при конете, а ти? Какво ти къде? Какъв е този дявол, да ти е влязъл в главата?
Къде ще ходиш тук? Къде ще ходя ли? Тук ще стоя. Хубаво. Ще я видим тая работа. Млади, млади! Като че ли ние не сме били млади? Отвари си очите на четири. Непътни работи става тука. Мислиш, че не знам защо си на синивелният обекаля по верния добар? О, знам! И още колко знам! Не си ли при конете, куцаре? Ако знаех, че си тук, обяд щях да ти донеса. Аз при конете няма да ходя. Ще отида в църквата при дядо Поп и ще му кажа: дядо Попе, ти си ни венчал. Ти си ни разменял пръстените. И какво? Ще му кажа всичко. За няго, как краде брашно. Кажи, ако искаш да станеш за смях, кажи. Обена, Обена, никъде няма да излизаш. Все тука ще стоиш, чули? Никъде няма да излизам. Все тук ще стоя. Няма да стоя. Ще излизам. Абе, кало е време за избори, вървиш поди мене като сянката ми. Изберете ме, дядо Кажи. Изберете ме. Една, избрахме те. Къде ти управията сега? Душите ни. Окасели са. Не ни стават вече. Оставили сме рогата на главата да растат. А после сме ги отрязали. Слепи сме. Слепи сме за душите си. Не ги виждаме. И затова извън тях търсим красотата. А там бомбата гърми. И ехото не спира да се блъска между хората. И не заглъхва. Господи, каква тиха война! Какъв свят! Красивия, в бяло, гърбавия, в черно. Така сме си научили урока, че можем вече да го преподаваме. А какво ще стане, когато изтрезнеем? Как какво? Пак ще търсим кого да раснем, за да има кой да ни прости. Е, хайде, разпнете го. Не, моля ви, разпнете го. Нали за това го измислихме? Взима кой да чисти мръсотията от разредения с гроздов сок мозък. Да се бяхме научили да постим. А не само да се тъпчем, докато опадат косите. Докато не остане и кожа по тия заразени тела. Докато не блеснем голи, че и слънцето да ни изпържи на въглен. Дано тогава видим красотата. Абе, твой чичумен човек! Намира промайна, обаче човека си е прав. Какво ще каже тя, е кай крива за всичко? А Обена, дърти магарета кай! Оставили са жените и децата си и са тръгнали по дивне! Трябва да го махна от петата си. Искал да ме издава, да ходи в друго село, да ме убива. Ами може и да го направи. Ще отиде и ще му кажа аз на него. Какво стоиш? Занеси на хората чувалите, а после при конете. Няма. Защо? Защото. Болен ли си? Какъв е то дявол, дето те надува? И аз си гледай работата и го остави на мира. Първо занеси чувалите, а после при конете. Аз ти казвам, че при конете повече няма да ходя. Тогава какво ще правиш? Ще те убия. Така да ме срамиш пред цялото село. За че стане и да посегнеш, ще те убия. Куца, изчакай, изслушай, хляба си ми я, а сега вдигаш ръка срещу мен, който те приех, дадох ти работа. Казвам ти да оставиш този дявол на страна и да си гледаш работата. Занеси чувалите на хората, а после при конете. Аз ти казах, че при конете повече няма да ходя. Тогава си върви, не те искам повече тук. Добре. Аз ще си ида. Да не мислиш, че си само ти. Ще си ида, но ще ти покажа преди това кой е куца. Е, колко се е борил куца от позборищата! Една година,
ще ме пъди от воденицата. Мен ще пъди. Аз още там щях да му струша главата. Но си реко хляб ми даде. Работа ми даде. Но ми взе жената. Кой беше тука, обеме? Съседката беше. Съседката. Няго. Аз знам как краде брашно. Знам на кого го продава тайно. Само тия, обеме, мислиш, че е добър. Другите така казват. Другите казват, защото нищо не знаят. Аз знам всичко. Аз ще ви съдя вас двамата. Хърт! Хърт! Ей, това ще ви е на вас съдбата. Видя ли те някой? Къде е куца? Няма го. Болен ли? Луте. Иска да те убива. Няма да го направи. Той само го казва. Ще го направи. Не, не бива да го прави. Знаеш ли какво ми каза? В друго село ще идем далече от тука. Пак. Стои на пътя ми като камък. Порано мълчеше. А сега иска да хапе. Заканва се и какъвто е див. Можеш да го направи. Мъж ми. Можеш да го убие. Трябва да го слушам. Не, не бива да го слушаш. Аз ще направя нещо. Ще го махна от петата си. По-тихо. Албена. Албена, никъде няма да излизаш. Все тука ще стоиш, чули? Все тука съм. Тука си, защото и аз съм тук. А ако не бях, върви, куцаре, при конете. При конете. Огъни ме. Аз при конете, ти. Албена, не себе си. Чакай. С това ще се разправям, аз с това съм мъжки работи, Албена. Решил съм. Трябва. Ще го направя. Какво си решил? Ще го накарам да си стои тук. Къде ще ходи? Чакай. Аз ще направя така, че никъде да не може да ходи. Някой може да те види. Никой няма да ме види. Ще дойда, когато камбаните бият. Не искам. И хората си прибират храма. Не идвай. Тогава ще дойда. Какво става, бе? Нощес! Един човек прескочил обеления товар. Е, тази са обена. Заради нея става каквото става. Абе, кажи какво става, бе! Кажи какво става! Човека скача! Корова вика да спре! Човека бяга! Корова стреля! Вдига се обеления! Цялото село на крак! Е, хвана, Калиго, не кажи! Хвана, Калиго! Те ще го хванеш през плетища, през дворища. Отишел човекът, да се не видял. Господи, случи се най-лошото. Омиле ми ягодо, омиле ми ягодице, омиле ми комшиско девојче, омиле ми комшиско девојче. Плаво беше ягодо, плаво беше ягодице, плаво беше мене мило беше, плаво беше мене мило беше. Пуснете я, дайте ни я, какво е селото без нея? По пътя, между кръчмата и мелницата, се е спряла една каруца. С тая каруца, двама стражари ще откарат Албена в града. Из улиците и през дворищата тичат жени да гледат. И тъй като все още работят, бържишката се попребраждат и запретват ръкави в ръцете си. Към каруцата рукват и всички ония, които са в мелницата. Никога, никога не се е събирало толкова много свят, както сега, срещу Великден. Горе, на Баира, е къщата на Албена. Страшното убийство, което бе станало вътре в нея, я беляза и отвън. И докато другите къщи светят чисто, с бели стени и сини первази, къщата на Албена е като ударена от гръм. Двамата стражари са там. Единият на вратата, другият на прозорецът. А вътре тя, Албена. Много неща. Много дребни случки, които инак биха останали незабелязани или щяха да се забравят. Сега се припомнят и разказват не за първи и не за втори път. Всеки иска да покаже, че усетил, предугадил нещо. Има селяни, които чакат ред на мелницата от 3-4 дни.
И затова се смятат за преки свидетели на случката. Някой от тях с най-големи подробности разказват за щъркелите. Как тази година са дошли по-рано. След това заприказвали за нивите. Как никоя друга година не са били тъй зелени, тъй гъсти и брадясали, да се е налагало да пускат добитъка, за да ги поотъпче. Едва след това, разказват те, докато гледали как жените се трепят, да мажат и чистят за Великден, видели Албена да ходи из двора. И там, по походката и по правата и снага, си личало колко Албена е хубава. Но нито на този ден, нито на следващия, някой бе виждал Албена да слиза при чешмата, в мелницата или в кръчмата. В сряда, през страстната седмица, се чу за смъртта. И докато всички се питаха как и от що, се разбра, че убийство. Албена изповяда всичко. Но това кой бе убиецът, тя не обади. Идат! Извика някой. Карат Албена! А след нея двамата стражари. Всеки знае, че като последна милост, Албена е поискала да се облече така, както тя иска. Ето я, пременена, както рядко сме я виждали. И защо се е нагиздила така? На сватба ли отива? Или на бесило? И на бесилото иска да е хубава. Пустата и хубост. Албена вече е близо. Тук няма човек, който да не познава Албена. Но сега, като я виждат пак, всички затаяват дъх. Албена. Албена си е все същата Албена. Само, че вече не се смее. Очите й не играят както преди. А наведени с потънките вежди, гледат надолу. Ето я. Между двете стени от хора. Дига очи. И то е поглед, който всеки мъж познава. И който сега още по-хубав. Защото е натежал от мъка. И тия тънки вежди. И това бяло лице. От нея сякаш полъхва магия, която окрутява и обвързва. Грешна е тая жена. Но хубава. Кажи ми, какво ще бъде селото без нея? Без нашата Албена? Какво? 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 Албена вече е близо. И върви. Все тъй спокойно. Скръбно. И все тъй хубава. Прощавайте. Млада съм. Сгреших. Прощавайте. Момчета, какво е селото без Албена? Душа моя, Господа. Хубава си. Значи грешна. От кога грозотата е гаранция за това, че не си грешен, Господи? А ти много ли си хубав? Толкова много, че всички изключват всякакъв грях от тебе. Наистина ли никога? Ама никога не си сторил грях. Ако си толкова жив, колкото съм аз, сторил си, Господи, поне веднъж, сторил си, когато си изгонил Ева от рая, заради това, че е дала на Адам от забранения плод. Че кой друг да го стори, Господи? Ако не тя, ако не жената, най-голямата драма на този свят е свободата да обичаш, а да обичаш и да дариш човека, когато обичаш с обич, е най-голямата святост. Господи, позволи ми да облека бяла, сватбена премяна и да дойда при Тебе, в Твоя дом и наш храм,
Господи. Честне шую херуби и славне шую безрахления серафи. Без истения Бога слова рочую. Изведнъж мелницата спря. Куминът, който денем и нощем тупаше като желязно сърце, изведнъж замлъкна и спря. Всички си помислиха, че нещо се е повредило. Нещо наистина се бе повредило, но не в мелницата. Камъните бяха все същите. А у хората? Ние хората бяхме загубили нещо от себе си. Добротата. Това хубаво, човешко чувство, което ни прави красиви. Господи, какво ще бъде селото без Албена? Ди, душко моя Господа, ди, и Боже радува се дух мой, Боже спаси. Славнейшую без равнения Серафим. Без истления Бога слова рочую. Сущую Богородицу тя величаю.